Sami плюс ком. И това е втори епизод на Гъмбо. Тук при мен вече е Dark Knight Gaming. Да, Sami плюс ком. Да, първият клип нещо се загуби. Оу, шет. Дева, то ме уби. Аз в момента гледам гей на фронкорината бар. Бриве, гей. Yes! Yes! Аз в момента гледам гей на фронкорината бар. Да. Бато как ме взе циганина. Рестарт. Вземи. Оу, каква глава го набих. О, ме чакайте, бе. Да, next. Yeah. Трети. И скоро очаквате епизод на CS. Цак. Вземи. Dark Knight Gaming. Round 2 complete. Next round. Скоро чакам Скоби Лампар. От кой е? От Dark мен. Knight Gaming. Много скоро очаквате епизод. Очаквайте ги. Аз ще правя Лампар. по-малко. От One Power? Да. Защото нямам пари. Много скоро От... О, мъга, този втори път ми би. Гей. Да. Трябва пръстото. Лампар. Или по-точно чакате скорошен влог от Очаквайте Dark Knight Power, Gaming. който да си покаже лицето. Бе. Чакате скорошен влог от И... Казай. Power, който да си покаже лицето. Да, и това бе всичко. Довиждане.